Приятели, здравейте, скъпи светии! Божият мир и благословение да бъде на вас и на вашето семейство, вашите близки. И нека Божието царство да пребъдва във вашия живот и да имате спасение. И знаете ли, днес искам да поговоря относно актуална тема: кой създал адът? Съществува ли ад? И знаете ли, много вярващи и невярващи хора отричат това. Казват, ада няма. Как може Бог, милосърден, любещ Бог, да допусне този ад? И аз отговарям, че след като Бог е милосърден и любещ, Той е и справедлив. Затова и Бог ще съди този свят справедливо. Всеки по неговите дела. Кажете ми тогава, как може да няма ад от тези съпровождения, които виждаме на нашата земя? Войни, след войната какво идва? Какво присъства? Страдания, убийства, насилие, мъчение, горе. Това не е ли ад? И кой го прави този ад? Сам човек, за своят избор. Има една личност, която създала небето и земята и под земята, което е извън нея, в нея и което е на нея и под нея, което се нарича Исус Христос. И Той гарантира, че ад има. Бог създавал рай и вечен живот. Но този ад, който допринесъл на земята за проект на човека, пуснал чрез своите грехове, чрез своите убийства, насилие, предателство, допуснал този ад. И ние този ад го виждаме в наше време. Как може да не бъде адът? Затова Бог поставил точку и този ад преместил в преизподня под земята. Покайте се и вярвайте в Евангелие Исуса Христа. Исус Христос идва и ще съди всеки човек по неговите дела. Амин. Бъдете благословени, приятели!